да поскърбим всеки за себе си. Всеки да се обърне вътре към себе си, да види своята греховност, своята греховна нечистота и да принесе покаяние и да промени себе си към изправление, към ставане от падението, в което се намира всеки един от нас, и да застанем пред нашия Небесен Отец, молейки за прошка на греховете ни и за Неговата велика бащинска милост. И това време, в което би трябвало да скърбим, пак казвам, за собствените си грехове, да плачем за себе си, да окайваме собственото си падение, без да се вглеждаме в другите и повече от всякога да се опитаме да затворим погледа си за греховете и за осъждането на нашия ближен, а да обърнем този поглед навътре към себе си и да осъждаме себе си. Да осъждаме себе си и да принуждаваме себе си към промяна в изпълнение на онова, в което откриваме, че сме нарушили Божиите заповеди, т.е. в изпълнение и връщане към нашата изправност спрямо Божиите заповеди. Това време, в което скърбим, не би било посилно за нас, ако не осъзнаваме и колко велико е Божието милосърдие и колко голяма е радостта, която Господ ни дава, идвайки в света и ставайки човек като нас. Бихме падали в бездната на отчаянието, на унинието, на безнадежността, ако не вярвахме, че Божието милосърдие е безгранично и няма такъв грях, който да не би могло да опрости Божието милосърдие. Няма такова престъпление, такова нарушение на Божиите заповеди, което Бог да не би простил, освен, както и светите отци ни казват, онзи грях, който остава неразкаян. Така че, скърбейки за себе си, ние в същото време се и радваме. Както казват и други свети отци, нашият път към спасението върви между страха и надеждата. Страха от праведния Божий съд и надеждата в безкрайното Божие милосърдие. Защото Бог ще се яви отново и ние ще застанем пред Него и Той ще бъде и праведен съдия, но и милосърден любящ баща. Затова ни е дадено и времето тук в този живот, най-вече и през времето, през дните на Великия пост, но това не изключва и останалите дни от нашия живот да бъдат време за покаяние, за размисъл, за промяна и за труд духовен, за подвиг духовен, за да може да не отпаднем от пътя на спасението, но подкрепени от всесилната Божия помощ, да вървим по този път до края. И именно през дните на Великия пост премъдро са устроили светите отци така да бъде богослужението, че тази наша скръб през делничните дни да завършва с голяма радост, която всъщност за нас е самата Света Богородица. Тази, която, както възпяваме в канона към Акатиста, четвърта част, от който четохме днес, изпълни всички нас с радост и не само с радост, но и с вечен живот.
Радостта, която Майката Божия ни дава, не може да се сравни с нищо друго и тази радост, която тя ни дава, отново е самият Христос. Той е всъщност нашият мир, нашата радост, нашето спасение. И без Майката Божия не би могъл да се изпълни неговият спасителен промисъл за човека и затова пък тя е тази измежду всички човеци, представител на целия човешки род, който се удостои да стане онзи посредник или оня проводник на великата Божия милост, по която Бог спаси човека, именно ставайки майка и давайки от себе си, т.е. Бог заимствайки от нея човешкото наше естество. И бидейки майка на самия Бог по човешкото му естество, тя стана и най-близкият застъпник за целия човешки род и най-голямата надежда на всички нас, човеците, и в същото време за това и най-голямата наша радост, защото вярвайки в милосърдието на Бога, ние не може да не се радваме в това, че то вече се проявява. Това Божие милосърдие не е едно далечно обещание, както беше в Стария Завет само, но то се прояви към нас с самото идване на Спасителя и с всички онези дела, които Той извърши, бидейки сред нас човеците, които продължава да върши, защото обеща, че ще бъде с вярващите в Него през всички свършите на света и ще продължава да върши делата на своето милосърдие към нас, опрощавайки греховете ни, изцелявайки ни от душевните и телесни недъзи и спасявайки онези, които живеят с покаяние, с смирение, с твърда вяра и до край вървят своя път на спасението, носейки след Христа Спасителя всеки своя собствен кръст. Така че тази е нашата радост, която възпяваме всеки петък вечерта, следващата седмица, четейки целият акатист, с още по-голяма сила и тържественост ние ще възхвалим Майката Божия, защото наистина без нея не бихме преживявали онази радост, която донесе самият Христос и която с нищо друго в този свят не може да се сравни. И именно в нашата скръб това е всъщност онази радост, онази надежда, която ни укрепява, която ни окрелява дори и ни води напред с сигурно подкрепяйки ни към вечния живот и Царството Божие. Затова и възпяваме, че Майката Божия изпълва с радост всички ни, но и с вечен живот. И радостта, и вечния живот, която получаваме чрез Света Богородица, е самият Христос, който дойде, за да изпълни с радост всичко, и всеки, който върви по пътя на спасението, съм сигурен, че е преживявал не веднъж и не два пъти тази радост, която сам Господ ни дава, дарявайки ни и отваряйки ни вратите на своето царство и приемайки ни още от този живот да вървим по пътя на спасението. Затова нека се борим с собствените си грехове и страсти, нека престанем с осъждането към другите, нека не се взираме в недостатъците на нашите ближни, да отхвърлим лицемерието, но да се стараем, дори и принуждавайки себе си, да бъдем искрени, да бъдем милосърдни и ние към нашите ближни, да опрощаваме техните грехове, да проявяваме на дело своята любов и милосърдие и по този начин пак Христос ни обещал, че ако ние прощаваме на онези, които са се грешили против нас, Той, нашият Небесен Отец, ще прости
и нашите врагове. Майката Божия подарува на всички ви онази радост, която през следващите дни нека да изпълнува все повече сърцата ни, наближавайки дните на Светлото Христово Възкресение, да може наистина с лекота и с истинско тържество, изпълнени с любов едни към други, отхвърлили всяка ненавист, омраза, озлобление помежду ни, да посрещнем най-големият от празниците Христовото Възкресение и радостта ни да бъде пълна. Божието благословение да бъде на всички вас.